Я да видя карта. Не, Григоре. Играем на Карон, всички разбрах. Тук тя не снима и после ще го прати като не беше. Няма база с Симона, ако не помните. Аре, дай да ги видя, бе! Аре, ги вижте, бе. Айде, играй. Манни пъти Карта ли ми показа? Карта ли ми показа, бе? Не. Ще еба, майката, ще еба. Това е някой картонче. Бат, когато си казвам въобще като ако беше твой наша сега, никакъв картон, браче. Добре, какво цакаш като само с мити? Чак нямам! Помни си малко. Аре бе, Ридал! Аре бе, motherfucker бе, нига бе!